Здравейте, приятели! Днес избрах да ви покажа как си правя подготовка за зимата, като си нарязвам на ситничко една глава от целина, листата и малко морковчета за цвят. Преминах вече към нарязването на морковите. Старая се възможно на по-дребни купченца да ги нарежа и тук виждате каква пъстроцветна палитра ми се получи, бяло, зелено и оранжево. Сега ще разбъркам хубаво, за да се смесят съставките и да стане една що-годе еднородна смес. Сега си разпределям по малко от сместа в пликчета, които после ще прибера в фризера за съхранение. Имам си една чудесна ароматна и трицветна добавка към моите ястия. Сега на вас пожелавам приятен ден и ако моите рецепти ви харесват, може да се абонирате за канала ми и като натиснете камбанката ще получавате известия за новите ми видеа.